Вие какво пуйте тухра? Да, а моля, това не е размер. Това е размер. Не може да... Това е тухра, това е твърде голямо. Това е размер, човек. Трябва да е компактен и ефективен. Не... Това е размер, да му викаш. Да, е размер. За работа това е размер, който е само за плашене и за пукане. За друго не става. Що е, момчета? Здрасти ми, как си говорим с тук, има ли значение размера в Airsoft-а? Тък му ви водя два експерта по темата. Те сами проявиха интерес след последното клипче за хоба. Заповядайте, момичета. Здрасти. Останава да работите. Проси ме так. А? Да покажа неговия пистолет кафе. Той тежи, направо докато го дигнеш, докато го таковаш и пълнителя огромен въобще не става. Лек чук. Хоп! Хоп! Джоба се побира. Идеално. Ето го, това е брилянтен модел. Просто има филтър на пробивен клапан. Има гумичка VSR 10 с уникална нова. Трябва да се разходим дъпките. Няма как. Не отложим, е. Виж колко стана. Какво да стане, човек? С този малкия пистолет. Това трябваше да покажем. Ето, това е пистолет. Нищо го криеш. Нихуя ти баклажан, бля! Ей, момчета, може в Airsoft-а да сте експертни, а в друго си те подали. Али до неделя. Али до неделя. Чудесно. Старай! Здрасти, експерт. Айде, бе, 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 ние се опитваме вас да ви впечатлим. Не трябва да ги гледам, че пък то не е по-смешно.